Това е моята къщичка. Котето има бълхи и се прави на спящо. Душичка златна. Кажи на мама мяу. Кажи мама мяу. Кажи мама мяу. Котето спи. Изморено от бълхите, които го мъчат цяла нощ. Котето е на нашата съседка. Тя съседката не знае, че котето е тук. Май, може и да знае. Чакайте, сега ще ви покажа градинката. Ами кухнята. Това ми е тук. Борда на олигофрените събран. Цапа. Това ми е... Тук ми е елемент на декораж съм си направила на стената. Сиреч и виждате какво. Малко ми е рано още да говоря и да казвам сложно съседни изречения. Успах се. Това ми е градинката. Градинката ми. Маца си има градинка с мушкато. Ла-ла-ла-ла. И си имам простор и си имам колело, което още не съм карала тук много. Обаче много скоро ще го карам. А ето това парче да съм го карала много надалече. Много надалече. И хората си мислеха, че е някакъв религиозен ритуал или че е някакъв тип упражнение. Аз ги оставих да си мислят каквото си искат. Няма никакво значение. А сега отиваме на разходка с котка. Котката ще оставим тук, а другата котка ще... Сега ще ти покажа моя приятел и съсед Кристоф. Който е абсолютно смешен и забавен човек. Ето това тук живее. Вижте къде живее. Това ми е прозореца. Цапа. Съм си сложила красоти. Да ми красотят. Тази къщичка, това е барометър. Къщичката е барометър ми от Кристоф. И тази картина също ми е от Кристоф. А сега ще ви запозная и с Кристоф. Ето го Кристоф седи и говори с майка си. Нищо, сега ще го оставим на мира, защото говори с майка си. Говори с майка си и така трябва. Добре, нали така трябва. А това тук е фламингото. Ето още едно фламинго има тук. Нали? Как да не живееш в рая? Как да не живееш в рая? Ето го и небето. Красота извънземна. Това не е луната, това е облак. Ето сега, отиваме сега на разходка. Това е нашият зелен звер. Зеленият ни звер, на който се какво развали какво. Поредният прозорец. Не може да се затвори. Нищо. То всичко е окей, стига само да не вали. Вътре само накичила китка. Така, това сега е моята улица. Моята улица в Флорида. Ла-ла-ла-ла-ла. Ето ми е пощенската кутийка. Ето ми е пощенската кутийка. Ето. Номер 3. Не знае ли да ми има нещо вътре. Няма. Ама какво има? Написали сме си Ко. Тире Цолеви. И знае, че живеят тук. По мъж. Ето Флорида и Коко Бич. Рано се валям, 7:30. Има-няма. Някои хора на работа, други спът. Някои трябваше да правят рейки. Имам предвид себе си. Обаче се успа, маца си направи телефона часовник. Пропуснахте да видите автобуса.
Нищо те, защото тук са рядко, са заради това исках да наблегна на момента. Но какво иска? Успах се аз за рейкито. За 4 часа си сложих будилника, след което лекенко в 4 часа казах още 2 минутки и така още 2 минутки се събудих в 6:30. Сега Алма, моята спонсорка, ще ми бъде много гневна, много извънредно гневна, защото тя е, нека да ни подценяваме момента, че тя е пенсионирана учителка по физкултура. Физкултура. Напомня ми за другарката Пеевска в училище 108 ЖК Дружба, град София. Нали? Другарката Пеевска, тукашния вариант, се оказа какво мой спонсор в анонимни алкохолици, освен всичко друго, се оказа една супер прекрасна жена. Много забавна, много луда, абсолютно биполярна, не знам на какво количество хапчета е, но се държи като куче. И между другото има черен колан по карата. Така че заради това малко ми е притеснително, ако тя ми се разгневи, какво ли бъж да се случи. Ето това е улицата, която върви директно към океанът. Океанът. Сега би трябвало всъщност аз да отида и да медитирам на морето. Но аз медитирам. Така както говоря с тебе, също така медитирам. Медитация. Това тук, както виждате, са дървета. Това са едни дървета. И ето от тук точно на диагонал. Тук ми е срещата на анонимните алкохолици в Колко Бич, Флорида. Обаче красив ден ви казвам. Красив. Искам сега, ще пробредим още малко така. Я да видите. Ще върва с гръб, защото нищо не виждате. Красота, спокойствие, тишина, мило. Нали? Как беше да не е хубаво? Нямаме пари да си платиме тока. Питър без малко пак да има паническа атмосфера. Много странно, защото в момента някак си се усеща, че няма пари, когато ги е изхарчил. А когато има пари, въобще не мисли за тях. И абсолютно ми се беше заклел, че е платил всичките ни сметки и беше сигурен, че е платил всичките ни сметки. До момента, който вчера ми каза: миличко, не сме платили ток. Което означава, че сега в петък, ако нямаме достатъчно пари, ще ни го фирнат ток. Обаче, какво да ви кажа, аз като съм тук не мога да се притеснявам сега и за това, и за то. Това е, тук специално трябва да отбележиме, това е магазина студио на Гарфилд. Гарфилд е, нека да го кажем, пенсиониран на звезда тенис. Явно го каза се, че Флорида е била меката на тенисистите. Гарфилд също така е художник. За Гарфилд ще има цял отделен филм, който ще направя, защото той е някакъв уникален агент. И в момента Гарфилд прави ето тези неща. И ме убеждава, че се харчат. Че туристите го купуват. Коя съм аз да съдя. Но Гарфилд, за Гарфилд ще направя допълнително съвършено отделен филм, защото той е пълен с истории, пълен с смях и много неща са му се случили, както на всеки един от нас, но той е местен колорит. И аз в качеството си на джувка-мувка ще взема пък да спретна едно малко късометражно документално филмче за има-няма от 7 до 15 минутки без рекламата. След малко пак продължавам, защото от тук ще повървя още маничко към морето. Ето, това е част от моя квартал тук в Колко Бич. Супер яко, какво да ви обяснявам. Супер яко всичко. Толкова съм щастлива, че просто не мога да опиша. Никога на друго място не съм се чувствала така добре. Освен в България, разбира се, освен с вас, но говорим така в чужбина. Може би в Барселона се чувствах толкова добре, обаче там си беше ваканция. А тук си е живот. Тук си имаме вече нови приятели, нова среда. Маца започва да изтрака пипето вече, горе-долу. Няма. 38 годишна стана. Да не споменавам, че сега стана на 40 през юни. Как на 40 бе? 39. Значи имам проблем, може би, с възрастта 39 или с девятката.
Не ми е достатъчно убедително. Искам директно да скоча на 40-така, ако е възможно. Да не изоставам от приятелите. Както и да е, сега ще го спра това за малко и след малко пак продължавам. Цюм.